Полагането на военна клетва е свята воинска традиция, символизираща преданост, дълг и чест, припомни в официалното си слово началникът на университета полковник Иван Маламов. Защитата на родината е дълг и чест и изисква знание и умение, трудолюбие, себераздаване, смелост и инициативност. Очакват ви предизвикателства на военната служба. Очаква ви тръпката от успеха и възможните разочарования от трудните страни на войсковия живот. Колкото по-големи са изпитанията, толкова по-голяма ще е удовлетвореността и самочувствието от изпълнените задачи. По традиция курсантите целунаха бойното знаме и произнесоха думите "Заклех се". Заклех се! Днес вие се заклехте в името на родината. Така, както тези преди вас са се клели и са загивали в името на България. Днес сме свидетели на нов ентусиазъм към това престижно училище с толкова дълбоки корени в най-новата ни история. И аз искам да ви поздравя за успеха да бъдете приети за негови курсанти. Вярвам, че времето ви тук ще бъде изпълнено с вълнения и предизвикателства. Че освен на дисциплина, ще се научите и на бързо, критично и стратегическо мислене. Вярвам, че когато излезете от тук като български офицери, ние ще се гордеем с вас. След тържественият ритуал на строевият плац на университета пред официалните гости, родителите и близките на курсантите, първокурсници и ученици от средни училища бе направен показ на въоръжение и бойна техника, както и демонстрации на умения на курсанти.